сега. Затворено двама, вече трябва да подава към съотборник. Решава да се надиграва един на един и го прави. Справи се с Гинда, след това се справи и с това да си спечели нарушение. Много сериозна болка обаче за Хамдиев. Да видим още веднъж ситуацията. Проблема е в лявото коляно за Хамдиев. Да се надяваме, че всичко за него е наред. Иначе нарушението бе на Емил Вячки, струва ми се. Като видя коя минута ми спира музика. Неприятности за Октай Хамдиев. Надяваме се всичко с неговото състояние да е добре и съвсем скоро да го видим обратно по терените.